Да, ще правим. Ето, тук ще ритаме с Божидарчо, нали? Е! Гледаме. Бождар, много си готин. Бождаре, айде да кажем на хората да не имат като приятели. Моето име е Алекс 2355. Моето име е Алекс 235526. А на Бождар, кажи си името. Да, то хората го видяха на челото ти. Бождара, кажи откъде взе този скин. Да, Grow Garden каква играе? Тъпа! Айде да тренираме. Айде отивай. Бождара? Бождара? Ние с Бождар щехме да ви покажем едно тайно място извън мапа, ама обаче вече го няма и няма как да се скатерим. А той видя ли го? И да го... Да. Бождара? Айде да си покажем бейса на хората. Не, бейса. Започваме първо с твоя бейс. Айде да скажем на хората какво имаш. Да, ето му бейса. Между другото, тази чеклетара преди малко ме нададе. Бождара? Ай сега да покажа ви моя бейс, ела. Започваме с една къса пица, дето да 78 трилиона в секунда. След грейтна. След това почвам с бананита, толфенита, две насъбени строберията, макнати и чеклетера и мяу, радоактив. И тук едно горило дезитара максото. И тук две къси пици максото. Отиваме на втория етаж. Почваме с бейкън стробери. Това ми прави 178 трилиона в секунда. Мяу. Бананите дорфленити. 2. 65 трилиона в секунда. Чая нуклеарал ми дава 28 трилиона максото. Имам 10 макснати брейрот. Бождара? Ти колко макснати брейрот имаш? Аз имам 10. Бождара, хора, искате ли да помогнем на Бождар да си максне някой брейрот? Те ще пишат в коментарите.
И да, хора, това беше всичко от нас. И чао!